Нека да дадем внимание, да чуем Божието Слово. Продължаваме нашите размишления. Глава 21. Дела на апостолите. Като се разделихме от тях и отплувахме, дойдохме право на Кос, а на утрешния ден на Родос и оттам в Патара. И като намерихме кораб, който заминаваше за Финикия, качихме се на него и отплувахме. И когато вече беше Кипър се показва, оставихме го отляво, плувахме към Сирия и слязахме в Тир, защото там щеше корабът да се разтовари. И като избирахме учениците, преседяхме там 7 дена. А те чрез духа казваха на Павла да не стъпва в Ерусалим, но когато прекарахме тия дни, излязахме и от тивахме си, и те всички с жените и децата си ни изпратиха до отвън градът и коленичили на брега, помолихме се. И като се простихме един с друг, ние се качахме на кораба, а те се върнаха у дома си. И ние като преплувахме разстоянието от Кир, стигнахме в Птоломеида, където поздравихме братята и преседяхме от тях един ден, а на утрешния ден тръгнахме и стигнахме в Кесария. И влязохме в къщата на благовестителя Филип, който бе един от седмината дякони, и останахме у него. А той имаше 4 дъщери девици, които пророкуваха. И след като бяхме преседали там много дни, един пророк на име Агав слезе от Юдея и като дойде при нас, взе Павловия пояс да се върза нозете и ръцете и рече: ето що казва Святия Дух. Така юдеите в Ерусалим ще вържат човека, чието е този пояс, и ще го предадат в ръцете на езичниците. А като чухме това, и ние и тамошните се молехме да не възлиза в Ерусалим. Тогава Павел отговори: що правите вие? Като плачете, те ми съкрушавате сърцето, защото аз съм готов не само да бъда вързан, но и да умра в Ерусалим за името на Господа Исуса. И понеже той беше неумолим, ние мнъкнахме и рекохме: да бъде Господната воля. И след тия дни приготвихме се за път и възлезахме в Ерусалим. А с нас дойдоха и някои от учениците от Кесария, довеждайки със себе си някой си киприянин на сон, отдавнашен ученик, у когото щяхме да бъдем гости. И като стигнахме в Ерусалим, братята ни приеха с радост и на утрешния ден Павел възлезе с нас у Якова, дето присъстваха всичките презвитери, и като ги поздрави, разказим едно по едно всичко, що Бог беше извършил между езичниците чрез Неговото служение. А те като чуха, прославиха Бога, тогава му рекоха: ти виждаш, брате, колко десетки хиляди повярвали юдеи има, и те всички ревностно поддържат законата. А за тебе са уведомени, че ти си бил учил всичките юдеи, които са между езичниците, да отстъпят от Моисеевия закон, като им казваш да не обрязват чедата си, нито да държат старите обряди. И тъй, какво да се прави? Без друго ще се събере тълпа, защото те непременно ще чуят, че си дошъл. Затова, направи както ти казвам. Между нас има 4 мъже, които имат обрек. Вземи ги, извърши очищението си заедно с тях и изживи за тях, за да обръснат главите си, и така всички ще знаят, че не е истина това, което са чули за тебе, но че и ти постъпваш праведно и порядъчно, пазиш законът. А колкото за повярвалите и езичници, ние писахме решението си,
да се вредят от едене идол, жертвено, кръв, отдавено, също от блудство. Тогава Павел взе мъжете при себе си и на утрешния ден, като извърши очищението си заедно с тях, влезе в храма и обяви кога щяка да се свършат дните, определени за очищението, когато щеше да се принесе приноса за всеки един от тях. И когато 7-те дена бяха на свършване, юдеите от Азия, като го видяха в храма, възбудиха целият народ, туриха ръце на него и казаха: «О, израелени, помагайте! Това е човекът, който навсякъде учи всичките против народа ни, против законът, против това място и освен това въведе и гърци в храма и оскърни това свято място, защото преди това го бяха видели с него в града Ефесяни на Трофим и мислеха, че Павел го е въвел в храма. И целият град се развълнува и людите се стекоха и като уловиха Павла, извлекаха го вън от храма и веднага се затвориха вратите. И когато щяха да го убият, стигна известие до крилетникът на полка, че целият Иерусалим е размирен. И той завчас взе войниците и стотниците да се завтече долу върху тях и те като видяха хилядникът и войниците престанаха да бият Павла. Тогава хилядник се приближи да го хвана и заповеда да го оковат в две вериги и разпитваше кое е той и що е сторил. А между навалицата едни викаха едно, а други друго и понеже не можеше да разбират същността на работата поради смущението, заповяда да го закарат в крепостта, а когато стигнат до стъпалата, войниците го вдигнаха и носеха поради насилието на навалицата, защото всички люди ръвляха подире и викаха: «Махни го от света!» И когато щеше да въведат Павел в крепостта, той каза на хилядника: «Позволено ли ми е да ти кажа нещо?» А той рече: «Ти си знаел гръцки? Не си ли тогава оня египтянин, който преди няколко време размири и изведе в пустинята 4000 мъже-убийци?» А Павел рече: «Аз съм юдеен от Таскирикийски, гражданин, но той е знаменит град. И ти се моля да ми позволиш да говоря на людите». И като му позволи, Павел застана на стъпалата, помаха с ръка на людите и като се вътвори голяма тишина, започна да им говори. Амин. Баща наш небесен, сърдето сме ти благодарни за тази възможност, която ни даваш, да се събираме в името на Твоя възлюбен Син, да се получаваме Твоето Слово. Ни ти се моля, Отче благи, ти със Святия Дух да ръководиш нашите размишления и онова, което научим от Твоето Слово, да ни даваш мъдростта и силата на Духът си, да го вършим в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Най-сърдечно сме Ти благодарни за всичката Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа. Благодарим Ти за всичко, което даваш в нашия живот, защото Ти даваш онова, което е най-доброто за всеки един от нас. Ти казваш Словото си: «Благ е Господ, и благите му милости са за всичките творения». И ние наистина разбираме Твоята благост и Твоята милост чрез Твоята голяма любов, която имаш към всеки един от нас. Но най-вече ние Ти благодарим за Твоят възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос, когато Ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умря заради нас на Голгофа, проля кръвта си за нашите грехове престои. Я възкръсна за нашата оправда. Възнес се в слава и царува до вечни векове. Ние Ти благодарим, че Ти ни разкриваш тези истини в Твоето Слово, че Ти си ни призвал чрез Светия си Дух и си ни открил в сърцата ни тази истина за Твоя възлюбен Син, че Той наистина понесе болестите ни, немощите ни и греховете ни на Голготския кръст, при кога този закон, който ни осъждаше на смърт,
защото Той понесе не само нашите грехови престъпления, но Той понесе и нашето наказание. Защото душа, която се гръщи, ще умре. И Той умре заради нас. Ние Ти благодарим, че Ти го пожертва за всеки един от нас. И ние Ти благодарим, че Ти ни разкриваш тази истина чрез Святия Си Дух. Но не желаем, Отче благи, тази истина да докосне всяко едно сърце в нашата страна. И затова ние Ти се молим да излезеш този дух на покаяние. Да разкриеш истината на людите, че всичко онова, което е теготата на живота, страхът от утрешния ден, всичко това, което тежи в живота, е резултат от грехът и че Ти понесе грехът чрез Твоя възлюбен Син, за да освободиш човека от смъртта, да го освободиш от страхът, да го освободиш от теготата и всичко това, което огнети Неговия дух и Неговата душа. И затова ние Ти се молим да действаш с Духът Си. Подготви сърцата да чуе Твоето Слово. И благослови всеки един от нас. Да бъдем верни Твои свидетели. Да свидетелстваме тази истина. Това чудно спасение. Чрез вяра в Господ Исус Христос. Да разберат людите, че не те със своите усилия нищо не може да направят. Но че Ти си извършил всичко, което е необходимо. За да излечеш човека от тинята на грехът. И да го ведеш в Твоето царство на светлина, на радост, на мир. Това е нашето желание, Отче благи. А ние знаем, че Ти не ще е смъртта на нито един грешник, но да се обърне и да бъде жив. Затова молим Ти се, действай с Духа Си в нашата страна. Придобивай люди за себе си. Да се радвам и ние заедно с Твоите святи ангели, че Ти придобиваш люди за Твоето царство. Молим Ти се да благословиш всеки един от нас. Идаме със своите проблеми, със своите нужди. Идаме такива, каквито сме, Ти ни познаваш по-добре. Но не идваме в името на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос. И Ти се молим, Твоята благодат, Твоята милост, Твоята благост да бъде върху всеки един от нас за слава на Твоето име. Благодарим Ти за всичко. Слава на името Ти. Амин. Евангелист Лука разказва това пътуване на цялата група до Йерусалим. След като напускат Митилин, сбогуването с ефесяните, те пътуват с кораб, пристигат до тирските предели. Но тук, когато са в Птоломеида, при дякон Филип, един от дякон Филип, от седемте дякони, избран в църквата в Йерусалим, значи не останал в Йерусалим, а извън Йерусалим, той говори тук, евангелист Лука казва, че той имал четири дъщери, които пророкували, пророци. Както виждаме, Святия Дух използва и мъже и жени в своето дело. И тук има един интересен случай. При всички места, които отива, посещава апостол Павел, в църквата се изявяват люди, които му разкриват какво ще стане с него в Йерусалим. Но Бог не му казва да не отива. Му казва какво ще стане. Да бъде подготвен. Фактически Бог го подготвя да знае какво ще стане с него в Йерусалим, макар че тези, които го придружават, апостол Евангелист Лука казва, че той заедно с другите, като чува тези предизвестия, които се дават за апостол Павел, го предумват да не отива. Как ще поступите вие? Като ви разкрива Господ, че там ще ви чака това, това и това. И се бъдете вързан. А имате възможност да не отивате. Но някой духът го показва, че той трябва да отиде в Йерусалим. И той отива. Тук идва един пророк Агав. Слезе от Юдея.
И той действа точно като тези старовременни пророци. Дава нагледно как ще бъде вързан Павел. Взима неговия пояс и си връзва и ръцете, и ръцете, и нозете. И казва, и така ще стане. Но Гав казва, така казва Святия Дух. Иска да обърнете внимание. В наше време много хора казват, Духа ми каза така, Духа ми каза така. Пророкът тук не казва, Духа ми казва така. Така казва Святия Дух. Това е, което говори Святия Дух. В древните пророци, които говори, казват, така казва Господ. И аз като бях млад, четех Божието Слово и четех, викам ви, защо толкова пъти повтаря пророкът, казва, така казва Господ, така казва Господ. Не казал ме напред, така казва Господ и говори. Защо повтаря толкова път, често пъти? За да втълпи на слушателите и на всички нас, че от това, което той го казва, не е негово. Като четем в старите пророци, виждаме, че той 3-4 изречения, като казва, така казва Господ, така казва Господ. Да ни каже, че това, което е казано, не е негово, а от Бога. И тук Агав казва, така казва Святия Дух. Затова, когато люди ви казват, така казва Духа, пите, кой Дух казва така? Святия Дух ли казва? Ако Святия Дух ти казва, ти ангажираш вече Бога. Ама трябва да си сигурен, че това е от Святия Дух. Защото когато Бог говори, ти случиш в Него е Бог. Когато Сатана говори, говори отвън. Ти случиш ухото си. И това е разликата. А когато Бог говори, той говори отвътре, защото Бог е вътре в нас. Той е в сърцето ни, той е вътре. И ти чуеш като глас вътре, отвътре, но го чуваш както ме чувате ви, бе. Аз съм го слушал. Това е положението. Затова така казва Святия Дух. Идва пророк, но казва така казва Святия Дух. Значи Святия Дух го казва, не той го казва. А няма, ме дали от Бога, дали от Бога не знам. И като не знаеш, няма да го казваш. Това е в Словото. Защото много люди приписват своите мисли на Святия Дух. И това е фаталното в наше време. Такива пророци има много. Я ще ви приведам два примера. Бях в Хамена, река Тополовградска, на 15 км от Тополовград. Преди години, може би 30 години, повече ги било. Гляме на обяд, проповедах там на обяд в проповедника Балт Велико Бонарджиев. Бяха дошли една група от църквата в Тополовград и седнане на обяд. И една от сестрите, сестрата ми от църквата в Тополовград, казва, пита домакинята сестра, той е компот от вишни ли? И тя казва, да. И мене така ми каза духа. Значи Святия Дух ще се занимава дали ще едем компот от вишни или ще бъде компот от пасхи. Това ли е моя работата? И мене така ми каза духа ми каза. Един пример е с брат Петър Велев, там ми го разправяше. Има повреда мивката в апартамента си, но един младеж там бил при него, но трябва гайчен ключ да се разви, да се говори, да се действа с него, но той няма. И младежът му каза, съседът вика има. Вика, не знаеш, духа ми каза. И отиват при съседа, звънят, вика, комшо, някакъв ключ, нямам никакви ключове. И след това брат Петър го пита, защо? Виж, ти няма, казва. Ама си помислих. Това е въпрос е едно да мислиш, въпрос е друго, духът да ти казва. Затова трябва да правим разликата. Имайте предвид това. Ма духът ми каза. Кой дух ти казва? Какво каза пророкът? Така казва Святи Дух. Той е пояс на човете и човек. Евреите си го вържат така в Ерусалим. И така, апостол Павел заминава в Ерусалим, но знае, ето тия неща, Бог му ги разкрива да знае какво ще стане с него, като отиде в Ерусалим. Той отива там, но знае какво ще постигне. Всичко, който му разкрива всичко. Как ще действа? И също време, като му казва това, той е вече подготвен, той знае какви неща ще му се случат. И ни виждаме от тук пътуването, отиват
Тук среща масон в Кесаре, Филипова. Това е на края на Палестина, горния край в нещо време, като е Ливан. Там се намира Кесария, но той е от Ерусалим, той ще ги приеме в Ерусалим. Той пътува вече с тях и ще ги приеме в Ерусалим, в него да преседят цялата група. И тук се разкрива как човеците действат. Виж, Божието Слово разкрива точно истината, какво си правят хората и как те мислят да станат нещата. Тук това е големата разлика. Често пъти ние така правим. Ние смятаме, че сме вярващи, може да си правим каквото искаме, може да решаваме нещата, без да се допитаме до Господа. И тук се събира цялата църква. Отиват при Яков е отговорник на Иерусалимската църква. Смята, че той е епископът на Иерусалимската църква и при него са всички презвитери, цялата управа на църквата. И тук ни се разкрива, че първата църква е вече много голяма в Иерусалим. Десетки хиляди вярващи. Обаче си пазят закона. Вярват в Исуса и си пазят закона. Нямах да, какво да ви учудва. И апостол Павел пази закона. Въпреки, че се проповяда, че не трябва да се пази закона, от езиците не са длъжни да пазят закона, но той е израстал в законът. И той си го изпазва до края. Защото тук виждаме, той ще използва именно тая част от постановението на закона. Ако внимавахте в началото, ние виждаме там, че когато Павел минава от Македония в Мала Азия, казва, Кенхрея си остига главата, понеже имаш обрек. Говори се за апостол Павел. И това заключаваме, че той изпазва законът. Изпълнява онези неща, които се изисква, защото Христос казва, дължа съм да изпълня закона. Но законът се изпълнява от духовни люди, защото законът е духовен. Този закон, който Бог е дал, не е ритуалите, а законът на Господи. Той е духовен. И Бог открива какво трябва да прави този, който е духовен човек. А той може да го извърши. Ако не си духовен, законът не може да го вършиш. Но ако си духовен, тогава не ти го вършиш, а духът вътре в тебе изпълнява закона. Защото това е твоето обещание. В книгата на пророк Езекиил, 36 глава, 26, 27, 28 стих, Бог казва, ще поръся върху вас чиста вода и ще ви очисти. Ще отнема каменото и сърце, ще сложа меко сърце. И ще взе духа си във вас. И ще ви накарам, ще ви да изпълнявате законът ми, да вършите повеленията ми. Духът във вас, той ще върши тези неща. Затова законът е духовен. И тук казвам, без друго ще се събере тълпа, защото ще чуе, той е човек, тук се разнася мълвата, че той е човек, учи и не само езиците, но и евреите да не пазят закона. И какво трябва да се направим? Ето е тук компромисът. Но Бог никога не върши нещата по компромисни начин. Какво трябва? Има, казва, четирима мъже между нас, които имат обрек. От това, което се повества за тях е, че те са били назиреи. Това е в книгата Левит се дава какво трябва да прави назиреем. Това е 7 дена или един месец, а може и цял живот, се обещава пред Бога. Той не трябва да пие вино, нито спиртни питета, нито да яде грозде, нито каквото и изхожда от грозде. От грозде, от лозета. И може за 7 дена, за един месец или за цял живот, както беше Йоан Кръстител. Трябва да се въздържа. Да не си стриже косата. И да не се допира до мъртвец.
защото добър до мъртвец става нечист и се прекратява това на тези дни на Назарейство и започва, трябва да започне пак отново. Дори за баща или за майка не трябва да се допира. Няма никакъв допир, защото се допира до нещо нечисто. А нечистото, нечистото умърсява чистото. Изведнъж апостол Павел е вече, някои историци смятат, че той е наследил това имущество от твоя баща в Тарсис, е продал всичко, има средства, с които посредства своите нужди. Дори държи, ще видим накрая към 28 глава, в Рим той държи една стая, в която събира тези, които идват при него. И тук той се заангажира да поеме разноските. Това е тук. Да поеме разноските за тяхното очищение. Това трябва да се принесат жертви в храма. Някои сиромаси, които не са имали възможност, а са обещавали да стават назрели за известно време, други по-заможни или богати са поемали разноските за тяхното очищение и по тази смята смятат, че се прави благодеяние и същевременно прави добро. Защото трябва да се принесе едно агне, едногодишно за всеизгаряне мъжко, едно женско агне, едногодишно за грях, един овен като примирителна жертва, един кош безквасни пити от чисто брашно, смесени с дървено масло езектин и безквасни кори, намазани с дървено масло. И хлебен принос за едно агне, около 2 кг и 300 грама брашно, чисто, за овена около 4 кг и половина, вино за агнето около 1 литър, е за овена по литър и половина. Това е всичко за един човек, а те са 4. И Павел поема разноските. Нека виждаме, когато ние искаме да направим компромис, да избегнем това, което Бог определено става. Затова Словото ни Божие именно го дава от това нещо, да го знаем, да видим, че не можем да правим нещо, с което да отворим волята Божия и тя да не се изпълни в нас. Но също това нещо, обаче, Бог използва всичко. И това е именно пък претекстът, чрез който пък да може да бъде пък вързан Павел. И когато се обявява времето, когато трябва да се пренесат тези жертви, тогава именно жертвоприношението бива осветено. Павел бива вързан, хванат от юдеите. Какво е обвинението, като го правят? Тя им казва: ой, израелени, помагайте. Това е човекът, който навсякъде учи всички, което не е верно. Но обвиненията, които се справят от людите, не могат да бъдат проверени от тълпата и тя веднага се включва в подкрепата на тези обвинения. Учи всички против народа ни. Абе, не е говорил такова нещо, против народа нищо не е учил. Той се гордееше юдей. Аз съм юдей, еврей, но те отвини, правим от... Така че това е обвинение, което е неистина. Против народа ни, против законът. Павел пише, че законът е духовен, трябва да е за святника и трябва да се изпълнява. Против законът, тук искам да направим разграничението. Законът, значи 10 заповеди. Това е законът. Другите са нареждани, които се отнасят за евреите, но не за другите люди. Но законът е вреден за цялото човечество. И сега си вреден. Законът и сега действа. И тогава от какво ни спави? От какъв закон ни освободи Христос? Какво каза
Бог на Адам. Когато еде, ще умреш. Душа, която се греши, ще умре. Това е законът. Душа, която се греши, ще умре. От това изискване на законът, Христос ни освободи. Той го прикова на Голготския кръст. Той понесе заплатата. Законът ме осъжда на смърт. Това е законът. Но Христос понесе смъртта заради мен. И аз съм освободен от този закон. Защото Христос умря за мен. И за едно обвинение една жертва е дадена. Христос е даден за мен. И аз вярвам, че умря за мен, аз съм свободен от този закон. Няма да умирам пред цялата вечност. Ще живея заедно с Него. От това ни освободи Исус. Това е законът, който е прикован на Голготския кръст. Но законът да не краде, да не лъже, той си действа. От това никой не е освободен. И не може да каже, ние сме свободни от закона. Не сме свободни да лъжем, не сме свободни да крадем, не сме свободни да мамим. Не сме свободни да прелюбодействаме, не сме свободни да не почитаме баща си и майка си. Не сме свободни да не се покланяме на Бога. Това е законът. Как ще бъде свободен от него? Ето е неразбиране на нещата. И тук казва, учи против законът. Против това място, против храма. И освен това, вика владели езичици вътре. Не обрезали хора, усвърнява местото, защото в храмът не може да влезе никой, който не е обрезан. Защото необрезанът е нечист. Това е истина. Това е, което Бог казва. Обрязването в Стария Завет е, че той човек е очистен от греховете, наследствените грехове. Той е очистен. Бог го смята за чист. И всеки, който е необрязан, е нечист. Но същността на закона, той е духовният, че онзи, който е обрезан, трябва и неговото сърце да е очистено. И затова много от пророци казват, обрежете сърцето си. Очистете сърцето си, не плътта, а очистете сърцето си. Обрежете, казва сърцето си, очистете сърцето си. И вратата на храма се затварят. Знаете ли защо? Ако човек осъден влезе в храмът и се хване за роговете на олтарата, никой не може да го докосне. Никой не може да го докосне. Никой не може да задейства върху него. Въпреки това обаче, по времето на Соломон, един от тези началници по времето на Давид, който това, беше се хванал за роговете и там го извадиха. Престъпване на закона винаги може да се вършим. И така, храмовата вратата се затвориха. Сега, и тук стига известие до хридникът на полка, това е охраната. Ако и малко да ви дам осветление, храмът е ограден с една голяма ограда и там кулата на Антони, от него се вижда храмът, от тая кула, а там е седалището на полка и управителя войшковото управление там. И оттам се гледа веднага всичко. Така че той е направен точно там, за да може да бъде контролирано от войската всичко, което става в храмът или около него. И затова веднага се извести на клиника, тук става нещо и веднага те излизат. Те са свикнали с това нещо, защото много неща са ставали. Именно много люди са идвали, много христосовци в неговото, по времето на Христос или преди него са се изявявали за такива народни водачи. И си спомнете в пета глава, където Гамалил казваше, по времето на записването беше Юда, след това дойде Тевда, други отличат люди при себе си. И тук се случва това, което Кайхилин не казва. Значи, преди това е имал един какво? Египтянин, който отвлекал 4000 мъже убийци. Това е в Йерусалим. Но нямаш какво да ви се очудите. Йерусалим е голям град с над 1,5 милиона население по времето на което е апостол Павел. Това е един от големите градове. Рим е бил тогава около 3 милиона. Йерусалим е бил около 1,5 милиона.
А когато е на 50-те, са били, според сведенията, които дава Йосиф Флавий, са били около 3 милиона присъствали при Христовото залавяне там и осъждането. Така че не е станало в някое скришно място, защото е имало много гости, които са идвали от другите градове. И какво става? Павел иска да говори на народа. Но той бил окован двойни вериги. Защото хидникът се е страхувал, че той, ако е като тези, този, който размирива народа, има свои поддръжници, може да стане голяма суматоха вътре в градът и затова той го уковава с вериги, да не може да действа. Но народа напира, народът иска да го унищожи, да премахне Павел, защото пречи и казва, толкова са били настървени евреите, че просто се искали да го разкъсат, а войската го дига на горе и го носи. И тогава апостол Павел изявява желание да говори на народа. Той се обръща на гръцкия към полковника. И когато той казва, че е роден в този чутовен град Тарс, това не прави впечатление на полковника. А Павел се гордее от своето родно място. Той казва, този знаменит град. Вие гордеете се от вашето родно място. Защото Бог иска да бъдем признатели към неговите дела и неговите деяния и неговите благодарствени дела, които върши с нас, местата, които не дал да живеем, иска да ги съхраняваме и да ги уважаваме, да се гордеем с тази земя, която Бог ни дал. Защото в 24-ти псалом казва, Господне е земята и всичко, което има в нея. Тая земя е Господне. А ние сме на тази земя и трябва да я съхраняваме и да се гордеем с това, че Бог ни е дал тази земя, за да живеем на нея. И Павел иска да говори на народът. Гиридникът разрешава. Какво трябва да се научим от тези неща, които стават в живота на апостол Павел? Бог е планирал всичко за всеки един от нас. Но ако ние внимаваме в неговите наставления и онова, което ни се казва, ще бъдем много благодарни за неговите неща, които той планира за всеки един от нас. Ако знаете псалмите, особено псалом 139, там псалмопевецът казва, че всички те дни са определени. Всичките дни, които Бог ни дава, той ги определя, но той определи какви ще бъдат. А за да можем да бъдем подготвени и да бъдем сигурни в нашия живот, той ни дал ръководството, за да знаем нещата. И виждаме, че апостол Павел е ръководен от духа, той трябва, казва, искам да отиде в Ерусалим и той планира и оттам, от Ерусалим, след това да замине в Рим и от Рим да отиде в Испания. Това е планът. И Бог знае това. Нали? Той е съгласен, Бог е с това, но той иска той да ръководи всичкото това пътуване. Не от апостол Павел да бъде, а
той да го ръководи. И разбира се, онова, което Бог планира, може да бъде различно от това, което ние планираме. Но ние трябва да се подчиняваме на това, което Бог планира. И да го изпълняваме. Защото само тогава ще бъде успех в нашия живот. Иначе няма да имаме успех. Ние ще се мъчим много, ще се трудиме много. И постоянно ще бъдем в негодуване, че не става така, както искаме ние. И това е проблемът на много християни. Не само на вярващите, на езичните, на вярващите, но на много християни. Те смятат, че те могат да планират всичко и ако не става така, почват да се негодуват. Бог е, който определя нещата и той планира нашия живот. Той. Именно това е разлика за апостол Павел приема онова, което Бог дава. Защото в посланието към Галатяни той казва се разпехте с Христос. И не аз живея, той живее. А аз се хваля с кръста на Христос. И сега, за да можем да разберем нещата, защо действа така Бог и защо Павел покорява на Божията воля, ще ви задам един малък пример и ще, след това ще видим, ако имате въпроси, защото днес е последната събота на месеца. Ако си спомняте, преди време ни бяхме решили последната събота, се задават въпроси. Сега, един млад вярваш отива при възрастен проповедник, понеже той тук разбира от апостол Павел, казва, че с респект с Христа, не сега живее, Христос живее в мен, и той пата, казва, татко, какво значи да бъдеш разпнат? Да си разпнат с Христос. Какво значи? И той му отговаря, първо нещо казва, разпнатият гледа само напред. Божието дело, църквата, успех. Назад не може, той не може да се обърне, казва. Назад не може да се обърне. Той гледа само напред, защото е разпнат. Не може да бъде. Само напред. И тук може да си припомните тая песен на Садус от Арсик. Кръстът пред мен, светът зад мен. Нивга назад. Това е да си разпнат. На второ място казва, разпнатият не може да направи нищо. Това е разпнатът. Нищо не може да направи. Бог върши всичко. Той не може да направи нищо. И на трето място казва, няма планове за себе си. Защото той не може да планира нищо. Това е разпнат. Това е разпнатият. Имате ли планове за вашия живот? Планираме, нали? Така, па, така ще стане, па така ще стане, па ще отида там, па това ще стане. Разпнат е, казва, няма планове. Нищо не може да направи, нищо не може да направи, нищо не може да планира. Той е разпнат. Господ върши всичко. С мен, с теб, той върши нещата. Как? Както той намери добре. Кога? Когато сме чисти от грехът. Това е, което очакваме от нас. И това е, което Господ иска от нас. Ходили ли сте в болници? Поликлините. Какво е първото нещо, което се прави сутрин? Стерилизират се инструментите, за да може да се работи. Иначе не може да ги работят. Ние сме инструменти, които Бог иска да използвам. Но трябва да ни очисти. Друг начин няма. И затова не те планирайте нищо. Пасете се от греха, за да бъде инструмент, който Господ използва. Именно апостол Павел беше такъв инструмент. Господ го използваше. И тук видим, влезе и разказа всичко, кое какво. Което Бог беше извършил чрез него. Бог го върши чрез този инструмент. И така апостол Павел беше много добър инструмент в ръката на Бога. И Бог иска ние да бъдем негови инструменти. Но да се пазим от грехът. И никога не смятате, че вие нещо може да направите. Нищо не може да направите. Но той може. Бог да ни благослови. Някой да прослави Бог. Да? Аз искам да прославя Божието име. През миналата седмица поставянето ми на рамка беше на коса. В
обаче слава на Бога, всичко се уреди. Благодарим, слава. Да. Ами, в четвъртък даде на църква и си помолихте за мен да не пуша. И слава на Бога, вече два дена ти помоли да не пуша. Брат Димитър, аз искам един въпрос да поставя сега от миналия път. Тук ме вълнува нещо. Много се извинявам. Миналия път говорихме за Божията майка. Вие казахте, че тя ни спасява, че тя ни изцерява. Вярно. Но чрез нейните молитви, застъпнически молитви, пречисти молитви, която тя се моли на своя син и сирението идва. Защото живото слово пише, почитай майка си, баща ти, за да ти бъде добре да живееш дълго на земята. Нима, Господ Исус Христос не почита майка си. Когато тя се застъпи за някой от нас, болен, и се обърни към нея и каже, майко Божия, помоли Господа Исуса Христа да ми помогне. Значи тя се обръща към него и помага. И когато бяхме ние в Ерусалим сега, на много места нейните чудотворни икони ми направиха впечатление, че целите са обкичени с злато, сребро, синджири, гривни. Това хората са го оставили от благодарност, защото и снимките сложени от дърва. Това ми направи впечатление и снимките сложени. И адресите. Да, и адресите, защото точно пред тази чудотворна икона е станало изцерението. Сега ние не знаем как е станало. Тя се моли на Господа Исуса Христа и е станало. Сега аз вярвам, че е така, но има хора, които току-що са вярвали, като чуят така, че тя ни изцерява, тя ни спасява и тогава се получава една съблазън и просто аз исках да говоря за това нещо. Също и светиите, те ни изцеряват. Но ние са молими за тяхното застъпничество към Бога, за тяхното покровителство за нас. Да ни покровителстват, да се застъпят за нас. И за това много се извинявам, но искам този въпрос да се изясни, защото има хора, които току-що са повярвали, да ни са полуки съблазани хулини по името на Майка Богородица и на... Аз искам да прославя. Да прославя Бога. Ето, тебе... Добре, дай после ще говорим на вас. Молихме се за нашата фирма, където аз работя. Предстоеше голямо съкръщение. Слава на Бога, молихме се, постихме. Нито един не се съкръти. Всичко се уреди според Божията воля. Слава на Бога. Също така се молихме и за брат Иван. Операция му предстоеше на менискуса на коляното, беше скъсан и лигаментните връзки странични и двете. Имаше и фрагменти, парчета вътре в коляното. Операцията мина чудесно, сега е добре, слава на Бога. Запазиха и връзките, запазиха и менискуса. Слава на Бога. Добре, други има ли? Да благодарим Бога, да. Аз искам да благодаря. На 27 октомври 2007 година получих инфаркт на миокарда. И до края на това месец съм пенсионер. Онзи ден в четвъртък ходих на кардиолог, понеже трябва да се явя на нова на комисия и за екокардиография на сърцето. Тя гледа екрана, гледа ми старата диагноза, инфаркт на миокарда, гледа мене и ме пита ти, докато пише казва, че си изкарал инфаркт. Да, казвам. Ама аз казвам, не виждам никакъв инфаркт. Искам да благодаря вам. Е, благодарим. Сега. Искам да знаете нещо. Бог е вездесъщ. Нито един светие не е вездесъщ. Така че аз като се моля тук на апостол Павел, а някой в Пловдив се моли на апостол Павел, кой ще слуша? Ма той не е тук.
Тук са служебни ангели, които са изпращат ангели служебни, които са в услуга на вярващите. Това е тук. Но Словото не казва да се молим нито на тях, нито да им се покланяме. Поклонението е само на Господ Исус Христос. На никой друг. Сега, ако аз не знам ни истината, и много хора ми казват, моли се на Дева Мария, тя ще ти помогне, и аз се моля на Дева Мария, защото друго не знам, Господ ще ми отговори. Той ще ми лекува, но не Дева Мария. Разбирате ли ме? На Дева Мария. Но аз вече като знам истината след това, не мога да се моля на Дева Мария, трябва да се моля на Исус Христос. Не е мъжливо. Това е положението. Защото Дева Мария няма да ме чуе. Тя не е насякъде. Тя не е Бог. Тя е родила Господ Исус Христос, тя е осветен инструмент, който Бог използва. Но тя не е Бог. Тя не е царица на земя, на небесата. Това е нещо, което се измества от езичеството, се вмъква в християнството. Това е така наречената инкултуризация. Да взимем езически обичаи, да ги облечем в християнска форма и да ги употребяваме в християнство. Няма такова нещо. Виж сега, тези преподаватели, професори знаят истината, но не я казват. И те по тази начин се додават. Аз уважавам Дева Мария, възхищавам се, но не се покланям на нея, защото е забранено. Вселенските събори забраняват поклонение дори на ангели. Поклонение само на Господ Исус Христос. Как да няма такова нещо? Православната църква има много инкулти. Православната църква има Трифон Зарезан. Кой е той? Няма Трифон Зарезан. А, няма, но ето го, това се практикува. Това се практикува на народа. Това се говори на народа. Това е Трифон Зарезан. Това са езически обичаи. И ги вмъкваме. Свети Трифон, нека това е това. Свети Трифон мъченик има, това е. Но Свети Трифон мъченик, съгласен съм, възхищавам се от него, но Свети Трифон, който иде, ще праща ни при Господ Исус Христос. Той е спасител, той не може... Никой не може да изчерява нито свети, изчерява нито никой изчерява. Господ Исус Христос изчерява, използва всеки инструмент. Но аз не мога да се моля на апостол Павел да ми изцери. Еми точно това, но това правите вие. За застъпничество съм. Не може да те чуе, бе, човек. Не може да те чуе, това е получението. Не може да те чуе. Защото той не е тук сега. Тук е Господ Исус Христос, никой друг. Еми това е, кой той ни слуша? И сега какво ще се стъпвам той? Христос каза, елате при мене, аз раздигвам какво? Взем един от врата, да ме закара в президента, но президента ме поканя. За какво ще взимам врата да я ходатайства пред президента да ме приеме? Като имам покана от президента. Това са нещата. По този повод само две думи. Значи, примерно мисля, че отдачен за свети Иван Рилски. Когато при него отиват, той да се помоли, той казва, аз съм един немощен човек, Господ е този, който може да извърши чудо. Това важи за всички свети. Това е Божия дух, който действа. Всички останали са инструменти с него. И върнал ли ги е? Не се е помолил за тях. Никого не връща. Никого не връща, но той казва, не той извърши чудо. Това е Божия дух. А ние казваме, че те върши чудо. Това е отговор. Това е отговор. Божия дух. Но той го върши. Той го върши. Говорим за едно и също нещо. Наистина има една терминология, която не е точна и не е правилна. Казва се Свети Николай Чудотворец. Пример. Ама не е чудотворец той. Чудотворец е Господ. Свети Ном Охридски, чудотворец също. Ами ако трябва да се каже, т.е. по неговите молитви са ставали чудеса. Ами ако трябва да каже Свети Кирил и Свети Методий, по техни молитви са разкъсвани това. Затова ги наричат на Голокостни. Има такива съдетелства. Моля, тишина си я. Ама не защото те са чудотворците, не защото те са възкресниците, а защото са толкова праведни, че по техните молитви Господ
да спасява. Господ прави чудо. Това е нещо. И когато говорим за светли хора, не бива да ги пренебрегваме. Не бива да им казваме, аз съм магнити от тук, аз на Господа се моля, но не ми интересуваш ти. А както и майчицата Божия, Света Богородица, нека да е Дева Мария, аз съм склонен да кажа така, Света Богородица. Ако някой се срамува от това название на Света Дева Мария, хубаво, него си избър. Но уважението и молбата за ходатайство, защото тя може да бъде възприета като един обикновен човек, който просто е легнал в земята, в момента душата му е някъде пребивала и може би очаква страшния съд, както за всички останали души, но същевременно смятаме, че тези хора, по чието молитви са ставали чудеса, са по-различни и много по-праведни от нас самите и ние търсим подкрепата, духовна, молитвена, както търсим молитвена подкрепа от всеки един от нас, служилите хора, много по-неправедни, много по-грешни от тези светли люди и казваме, моли се за мен, нищо лошо няма, да кажем, свети Науме, моли се за мен, пък Господ знае какво оттам нататък става. Щом Бог чува нашите молитви, как няма да чува молитвите на светичи, които са умряли за вяра, които са молят, мъченици, които са дини. А знаем, че те телесно са умрели, ама духовно не са. Да, те са живи. Те са живи? Да. Много се радвам, че мога да признавам недобрязки и проекта спеша. Това ми спълва също така. На всички спорове, които тук е възникват, се идеш. Сега, аз ще ви кажа един случай, който миналата година бях си тази гора. И разума и чето, когато стават някакви събития, ние не можем да ги обясним. Но ще ви кажа какво става. Бяхме 15 човека, туристи, поклонци, да го кажем, обиколихме нашия манастир. Отидахме в столицата, където влезахме най-старата църква, да видим достоен маестри на икона на Божията майка. Да ви кажа какво стана с мен. Влизайки вътре, просто не знам какво се случи, аз направо съм сринах. И от мен като шурнаха да ми строи сълзи. И като се свистих се 5 минути така съм паднал долу, ден до мен имаше и чужденци, американци, немци или другото много Западна Европа, много чужденци до тайна поклонници. И кална църква, така е стара, много красива. След като излезех отвънка, така аз се върнал в съзнание и исках да разбере какво става с мен. Защо така? Сещам се и за житието на Мария Египетска. Тя също е не могла да влезе в църквата. По-късно вече, след като влезе, духа е допуща и тя вече да влиза в своето тежко служение. Сега как се разбере това нещата, не знам. Аз също не мога да обясня това нещо. Не съм иконов поклонник. Така че съм се занимавал малко, познавам иконописта и така нататък. Виждал съм чудесни икони. Но аз смятам, че Господ не унищава. Тези дела, които той вършиш, той ги каза и вижте, ги вършите по-горе. Така че всеки един от нас може да върши тези дела. Бог ни ги обещава. Но има едно условие. Ако ходим чисти в свята. Така е. Нещо време. Не само в тези времена назад има свети хора. И сега има свети хора. Ще ви кажа, съм виждал хора, които и дума ни издумват. И вярвам, че те са много по-дълбоки хора.
Днешно време има много свети хора. И благодаря на тези хора, тези молитви, които те призовават денонощно, защото познават такива хора, денонощно, те не се молят кога са сетят. Те са денонощна битка. Аз вече от два месеца съм от такава битка и съпругата ми тук е вярва човек, познавам брат Петър, просто се моля за застъпничество, така, когато се помолим, после да се помоля за мен, казвам се Степан, така, защото голямо отиснение, голямия, мощни атаки идват, просто да издържим. Това е, разбира се, знаем кой не се помоля. И аз се радвам, че той ми е такова, защото колко повече вярата в нас израства, толкова повече атаки ще има. И познавам хора в невероятно тежко състояние. Но това в тях кръвността е изключително голяма. Защото всеки един от нас ще има, и Господ ви казал, ще имате скърби, каквито и аз имам. Това значи да се разпънеме. Разпъването значи да приемем всички неща. И трябва да се радваме, защото кой е убеден от дявола, той си живее некия живот. Той няма проблеми. Духовни. Ние водим духовна битка, и то тежка. Да не си въобразяваме, че не тук на някакъв събран да се така пеем, да се ръкопляскаме. Всяко християнщина няма нужда. Ние реално се заработваме, реално заработваме нашето спасение. Реално, да. Заработваме. Да. Това е. Добре, благодарим. Сега вижте. Господ е, който върши нещата. Всички човечи си стремете, но искам това. Ние сме в едно измерение, всички други, които са заминали, са в друго измерение. Общуването става чрез ангелите само. Бог изпраща ангели тук, които са в услуга на вярващите. Но не светиите са тук в услуга на вярващите. Това искам да разберете. В услуга на тук, на вярващите, и са ангелите. Те са предназначени за това. Словото ни казва, за тези, които ще получат и които са в вечния живот. За тях Бог има специална грижа тук. И тази грижа се изпълва именно за ангелите. Те ни предпазват от много неща. Защото битката се води тук. Тя е тук. Но светиите, които са отмили, те са в съвсем друго състояние. Те не са ангели. Това е разликата. Ние няма да станем ангели. Ние сме образ и подобие Божие, което е съвсем различно от ангелите. Така че нещата са от различно естество. Те са в Божието общение. Но той няма да изпрати апостол Павел тук при мене. Аз ще изпрати ангел, а той може да ми се яви като апостол Павел, да има образа на апостол Павел, така да апостол Павел ми се яви. Защо е някой, бе, вие сънувате, баща ми дойде, не е дошъл баща ви. Дошъл е някой ангел, има образа на баща ви и ви го слушате, и той ви говори и ви казва, баща ми вика, ви казва така и така. Те са неща, които много малко се разбират от хората, а тези, които ги разбират, не ги обясняват на другите. Това е положението. Ние сме в това, тук има Божие измерение, което е съвсем различно от нашето. Сега Бог гледа какво е в сърцето ми. Аз мога да съм много невеж в духовните работи. И не знам нещата, слушал съм, той ми е казал такова, но моето сърце купне за Бога и аз смятам, е той, като се помоля на апостол Павел, той ще извърши всичко, Бог го извършва. Защото аз, той е канал, знам, друг не знам никакъв. И той го извършва. Но аз израствам във вярата все повече и повече. Виждам, че не е така. Нещата не ги извършва той, а ги извършва Господ. А той гледа какво е моето сърце. И сега като знам истината, какво аз няма да казвам, няма да се... Ще се молиш на Дева Мария. Защо ще се молиш на Дева Мария? Тя е Богородица, вярно е. Родил е Господ Исус Христос, вярно е. Но тя не е Бог. Не е такава небесна царица, която и вие смятате. Е тук пророка Иеремия говори, принесахте млинови на небесната царица. И тази небесна царица ние прехвърлихме
че Света Богородица е небесна църца. Няма такова нещо. Един е царът. Господ казва, без мен нищо не може да бъде. Ами това е положението. И в моите рани се изцели. Това трябва да бъде. Това са нещата, които с духовното естество, това са. Сега, ако ние не искаме да ги приемем, то си отдавна работа. Аз се уважавам всеки един човек. Така си вярват, добре. Но аз му казвам каква е същността на нещата. Защото не може. Господ е абсолютен суверен господар и той не си раздели славата с никой човек. Това пише Словото тук. Няма да дам славата си на никого. А вие като измесвате славата от Христос на този свети, вие измесвате славата на Бога. А той казва, че няма да даде славата си на никого. Той извършва чрез този, чрез онзи, но всеки един светия, който е вършил чудеса, той ни праща, че Исус върши това нещо. Че той го върши, а не той. Той го върши. Аз всъщност искам само да кажа две-три изречения. Не разбрах защо се повдигна това нещо като някакъв вид конфликт. Просто не ми стана ясно какъв беше въпросът от самото начало. Това, което нашия брат говори в момента за славата на Бога, че тя е цяло Негова, това е наистина така. Според мен се създава някакъв изкуствен конфликт, който врага на нашата души бъде извикла. Ние сме призвани да бъдем апостоли и пророци, които са в основата на църквата. Това е Божията църква. Ние трябва да преповядваме Исус Христос, живият Бог, Божият Син, дошъл на земята, възплатен, разум за нашите грехове, възкръснал, възнесен и който обещал Святия Дух и който ни го е дал. Той го обещал и според пророк Илия, както го казва във втора глава, на всички вас, на читатели и на тези, които са Божите грехове. Ели кога така, слушали се това нещо сега в 21 век на ние, имаме ли ние Святия Дух? Ние със сигурност трябва да го имаме, за да бъдем в Божие обещано потомство и наследство. Ние се оправдаваме чрез вярата на Авраам. И когато става дума за това, че светиите се застъпват за нас, да, наистина е така. Аз лично имам лично свидетелство в моя духовен живот от 20 няколко години, че за мен са се застъпвали светиите. От това ни следва истинично Светата Богородица, също ги твърдя. От това обаче не следва, че аз няма да бъдя по този път, който Бог е предвидил за мен, да проповядвам Божието Слово сред невярващите, да проповядвам Исус Христос като жив Бог, който се е раснал за Него, за моя съсед, за моя комшия, за моя колега на кръста. Това трябва аз съм задължена да го правя. Сред невярващите свят, където и да било. Господя вярата с вярващите хора, защото както каза нашия брат, той е фактически нашия търпан на истинството. Чрез него ние получаваме нашето оправдание. И подкрепа на това, ако тези хора, които аз изключително много почитам, които са отминали от нашето време вече, в средновековието, и Свети Иоанн, кой ли не, и Западната църква, и Източната църква, те са дали своя принос, те са извършили своята работа. Ние сега вършим ли същото тази работа? Ето тук е, според мен, тънко колонка на противника на нашите души, който по някакъв начин отмахва съзнанието ни, посочва и други хора, които наистина са правили да сега прекрасни чудесни. Те са си получили своята награда, те са в Божието присъствие. Ние какво правим? Ние правим ли тези същите велики дела? И ще ви дам свидетелство. Преди няколко години моят съсед беше болен тежко от рак и аз ще малко му помагах и на жена, защото тя инвалид, нямаше хора. И един ден Бог ми изобличи. Лягам се след обяд и да се почина. И тогава чух Божия глас доста добре. Съвършено ясно го чух. Както казва нашия брат, вътре и директно съзнанието ми. Не намирам делата ти за завършен. Да не ти обичая да вършиш добро. Знай, че се отнася за брат ми Иван, за моя съсед. Слизам бързо надолу и си поговорим, той почти не можеше да говори. Беше страшно отслабен и изтощен. Сумрачна стая, ръката му беше страшно надебелява грамадно пред мускулен възел поради рак в белия дроб. Хванях го за ръка и започнах да му чета един псалом. Той само кимаше с глава. В момента, в който аз го държах,
и четях този псалом, Бог извърши свръхестествено чудо. Просто му изцели ръката. Съпочите ми тази ръка с лупин. Аз погледнах и не думях, защото беше сумърш от тази лупинно спрещение. И честно да ви кажа, аз не прославих Бога му в момента. Прибрах се вкъщи, защото ги знаеш следващия на горният етаж. Обаче, аз не познавах и чудото, но то се случи. И не знаете, че един съвсем приветства неговата жена ми казва, знаеш ли си само какво се случи? Викам, да, знам, аз съм странен. После го разказвам, да видя се сега, го разказвам и много пъти го разказвам. Втори случай в болницата, защото е днешна с други хора. Битката е страховна, искам да ви кажа. Когато отиде да посетя една моя близка, майка на моя приятелка, не съм я виждала, битката беше страховна, докато отида до тази болница, защото знае, че не само просто ще отида да й пожелая, дано Бог е истини и дано лекарите и така не знам за какво. Аз просто трябваше да върша нещо. Аз трябваше да направя нещо, аз го знае това. И отивайки толкова, бях направо уморена и отвлечена, защото Сатана непрекъснато ми внушаваше разни мисли в съзнанието, че видиш ли ти, коя си, какво си, е такива едни истории, които всеки от нас ги е преживял, и аз отказвам да свърши Божието дело. Защото кой е той истина, кой е той? Има лекар, има благоведници, има свети, има всичко, но ти кой си? А ти си този, който си оправдан, умит кръвта на Христоса, повярвал си и си сломен си ти. Ти си служител, ти си мисионер, ти си този, който ще свършиш Божието дело на неговата на беше много трудно. Трябва да ви кажа, аз просто бях много уморена и течен от силната атака, беше преди 5-6 години. Обаче отида с бях. Една сестра ме подкрепи и казва, отиди, ти трябва да отидеш. Нямам ще кой. Аз отида. И там на место, наистина Бог върши чудо. Но трябваше да се направи нещо. Да се помоли за човека да му каже двете утешителни думи, да му оставиш едно Евангелие. И се връщам в къща вечерта и през нощта на 3 часа ми се събужда един много силен и мощен глас. Да продължавам да се моля за тази жена и разбира се, тя беше освободена, не знам да ти реплика и трябваше да има една апликация. И съседната жена на работа по нея по същия начин. Тя каза, пак да дойдете. Пак вика да дойдете, когато влязате в тази стая, знаете ли вика какво се случи? Една голяма светлина. И това беше за мен някакво насърчение от тези викам. Това не съм аз викам, това е Святия Божий Дух, по който ви е насърчил и ви е утешил и ви е довел до два изцеления. Господи, каква милост! Какви мисли за вас и вече тези неща? Не, това не се препере. И Бог ми каза, внимавай, това го върша аз. Това ми беше абсолютно и както ми казвам от семейството, много се смущава и се разказва какво се случва. Не се притеснява, смело да знаете си какво въпроси са. Това е! Не е ли това? Това е, напиши, така, добре. Сега. Искам да разбирате нещата в духовната област. Когато се събират тук светиите на богопоклонение, ние участваме в същото време богопоклонение, което вършат светиите, които са преминали от тук. Това е едно общо поклонение на Бога. Вижте тук сега, но нещата не трябва да ги да употребим, да я профанизираме, не трябва да ги принизяваме долу поред нашите виждания. Но пристъпихи до Халмасион, до града на живия Бог, небесният Иерусалим и пред десетки хиляди тържествуващи ангели при събора на първородните, които са записани в небесата, при Бога съдята на всички, при духовете на усъвършенствалите се праведни си и при Исуса посредника. Това става на богослужението. Ние сме събрали тук същото време в неделя в богослуженията преминалите светии, първородните, записани, всичко заедно участва в едно богопоклонение. И тук на земята, и на небесата. Сега на небесата всичките светии се молят Господ да свърши по-добра, по-бърже работа тук на земята. Това е съвсем различно нещо. Защото ние виждаме, питате в Откровение 5 глава и като до кога Господи ще стане това нещо? До кога? А че чакаме ние? Това става на небето.
Но ние сме тук, които действат в този свят. Сега, това общо, цялото създание, ние виждаме, и то участва. И то очаква. Той е тържествен момент. Църквата в небесата участва и очаква този момент. Църквата тук на земята и тя действа и тя очаква този момент. Когато се съберем на богопоклонение, ако се пет души тук, заедно се стяга цялата църква на небесата. Така че дали ще сме 5 или 50 или 500, това няма значение тук. Всичко участва в богопоклонението. Но това богопоклонение ние го извършваме в име на Бог Отец, на Исус Христос, на Свети Дух, не на друг някой. Това е нещата. Покланяме се на Бога. Сега, Той е светие там, Той е, Той е там. Не може да общува с нас тук. Това е съвсем нещо. Той е като такава. Една измерение, излизането вън става с разрешение само. Светия Дух трябва да, Бог Отец всичко трябва да предупреди, защото се преминава през сфери на действие. Но тези сфери са съвсем различни от нашите. И сега, тези преминавания се става, ангелите вършат това нещо. И ти, ако цънуваш и се молиш на света Богородица, не е тя, не ти се явява тя. Е, явява се ангел, който взима този образ и говори от нейно име. Защото Господ е разрешил това нещо. То не става така, както ние си желаем да вървим от нещата. Защото Господ, тук казва, Господ е Бог на реда. И всичко е с иерархия, подчинено всичко. Не може един ангел да върши работата на архангел. И не може един архангел да върши работата на херовим. Но ние тук при богопоклонението участваме заедно с невидимата църква, която са всички светии и изкупени, които са там. Но всичко се покланя на Бога Отца. Всичко. И всички молитви се отправят към Бога Отца. Това е положението. Това искам да разберете. Аз съм като не знам нищо друго и бивам настарен така, че обръщам и се моля на Света Богородица. Ама Бог ме слуша. Не тя. Бог ме слуша. Защото той е сърцеведеца. Той знае какво изговоря. Аз мога да се моля без да изговарям никаква дума. Кой ще ми чуе това? Бог ще ми чуе обаче. Но друг светия не може да ми чуе. Това е положението. Това се също стана нещата. Това е същността на духовните етниста. Но Бог иска да говорим на глас. Знаете ли за какво? Сатана да ни чуе. Той да чуе, че аз благодаря на Исуса. Той да чуе, че аз вярвам, че Исус е Божия чин, че ви растат на моите грехове. И аз благодаря това на Бога Отца гласно, за да чуе Сатана. Той не е сърцеведец, той е творение. Но Бог е сърцеведец, той знае. Аз мога да си говоря на сърцето си, да се благодари на Бога, но Сатана не знае, че я съм благодарен на Бога. Но Господ си като чуят. И като чуят тие, той казва, виждате ли, ангелите, имайте грижата за този човек. Това е заповед от Бога. Но той ще каже, не, апостоле Павле има грижата за този човек. Няма да каже. Ангелът е за тази работа. Това е същността на нещата. Сега, отива, друго не вярва, моли се на Света Богородица, признава, учител, уважава, моли се и вика, Света Богородица им помогна. Не е помогнала тя. Господ е помогнал. Вижте сега тук. Ето тук вика. Но ти не вика, ще дойдат в мое име. Ще дойдат, каза, Господи, в Твое име това правихме, това правихме, това правихме. Ще кажа, аз не ви познавам. Защо? Защото вършите казва беззаконие. Какво е беззаконието? Преписване Божия дела на себе си. Христос, като човешкия син, тук казва, не казва, че той лекува, не казва, че той върши нещо. Ако аз вика чрез Божия дух, значи той казва, че чрез Божия дух ги върши, Исус, а пък аз казвам, в Твое име това правихме, в Твое име това правихме, Христос казва, такива човеци не познавам аз. Вършите беззаконие, приписвате Божите дела на себе си.
Друг някой въпрос да? Ако няма, да благодарим на Бога. Ако не да има ли да бъде. Тук няма никакви бележки, благодарим. Аз съм много радно, когато да изказваме нашата благодарност, защото Господ това иска. Да. Значи, става въпрос за това детенце Шепие, където е болна от детски паралич. Тя е сега тежко болна, в интензивно отделение, с двустранна бронхопневмония, не достига и кислород, белия дроб, нещо, някаква... Добре. Добре. Инфекция. Какво има? За България. Мога да съм за България. Вижте сега. Вие имате, така, болите си за България и след това се молите Господ да не изпраща бедствие в България. Да не пази от земетресение, да не пази от това името. Искат земетресението да ни повърне към себе си, а ние не искаме да има земетресение. Се молим Господ да бъде спаси България. Как да ги спаси? Как е докара грешника до покаяние, ако не му... натисне да види, че той сам не може да направи нищо. Така че, молим се Господ да спаси България, да излее духът си, как ще го направи, като си негова работа. Това е положението. Молим се, но няма да кажа Господи да не дава земетресение, да не става това, да не става онова. И като не става това, за кого се молим тогава? Да спаси човека, как ще го спаси, като той не може да го доведе до положението, че той сам нищо не може да направи и че той е в бедствие и трябва да извика към Бога. А ние искаме да бъде в бедствие, как ще стане това? Така че имате правилни отношения към нещата, за които се молим. Искаме Бог, Господ да спаси България. Повече нищо. Молим за един мой съсед, нещо за, има сърдечни кризи, какви разни болести. И аз попитах един ден, какво да се молим. Искаш да се молим? Сега. Искам, но сам не иска да се молим за него, като си не ние ще се молим за всички съседи да познаят истината, да поверят в Господ Исус Христос. Апостол Яков тук казва, болен ли е някой от вас? Когато искаме за някой да е болен, да се молим за него, той трябва да е в църквата. Той трябва да е вярващ. Защото словото казва, болен ли някой от вас? Не е болен ли някой от света? Така че, можем да се молим за всеки един човек, където иде Господ да го доведе до покаяние. Аз се молим за вярващите, ако изстрадат от тях болят, да се молим Господ да бъде милостив към тях, да ги изцери. Това е начинът за задължение. Но не можем да се молим за невярващ Господ да го изцери, защото няма да го изцери. И сега, искам и друго. Не вярвайте в уклончивие от такова, защото когато искаме на някой, кажем, да те, искаш ли да, да се помолим Господ да те изцери, той е болен, всеки един иска да бъде изцерен. Преди години бяхме в клуба на Южния парк, там, до Емил Марков. И дойде една милосердна сестра, работи в онкологията. И дойде да се молим за един вратът на Любен Воденичаров. Първо беше кандидат за президент на републиката. Неговият брат е алпинист, обаче болен от рак. И аз се попитах. Викам, той вярва ли? Тя малко го учива, но той иска да се моли, той вярва, така и така. Викам, добре. Върху и това се допълни. Помазахме дрехата. Събота. Другата събота го погребаха. Защо? Защото той не вярва. Ама дрехата е придружавана със силата на Святия Дух. Святия Дух намира вътре в мене грях и грехът изгаря и телото фалира. Това е положението. Така че ние искаме да покажем милост към людите, но също време можем да ги увредим. Значи искам да се молим за майко, който беше много зле с тумор на бъбрика. Оперирали са го в Прокоп. Добре е детето. Запазили са бъбрика, слава Бога. Да се молим за него за съвършено изцеление. Добре е детето. За Ивон на 4 годинки също за съвършено. И тя е добре за съвършено изцеление. Да се молим и за малката Михаела на 5 годинки с епилепсия.
Амин. Децата са добре, но да се молим за съвършено изцеление на родителите. Вярващи са родителите, молят са и те, обаждат са винаги. Добре. Нека да се молим. Отче свят и праведни, застанали сме пред Твоя благодатен престол, в името на Твоя възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос. Ми Ти благодарим за тези дела, които Ти вършиш между вярващите. Благодарим Ти за тази сестра, която Ти си укрепил, Ти трябва силна воля да устоява в тези изкушения за този дух на никотина. Но ние Ти се молим за тези нужди, които бяха представени, Отче, благи им. Ние често пъти не знаем как да представим нещата. Често пъти и сами имаме нужда от нещо, но смятаме, че е много малко и не трябва да занимаваме Всемогъщия Бог. А ние знаем от Твоя възлюбен Син, че Ти се грижиш за най-малката нужда на Твоите четии. Защото Ти благоволяваш в събирането на светиите си. И сега сме застанали пред Твоя благодатен престол, Отче благин. И Ти се молим най-напред да очисти сърцата ни от всяка неправденост. Ние съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот, а Ти ни одобряваш. Често пъти Ти си очаквал от нас да оставяме в Твоята правда и в Твоята истина. А ние сме се засрамвали, ние сме се страхували, и сме премълчавали и с това сме огорчавали Твоето сърце. Съжалявам, че благи. Молим Ти се да ни простиш. Ти си очаквал от нас да не участваме в делата на тъмнината, а по-скоро да ги изобличаваме. А пред тези дела ние сме пак премълчавали. И Ти си очаквал от нас да бъдем наистина светлина, да осветляваме грехът и да посочваме пътят на спасението. Аз ми премълчавали и с това сме огорчавали Твоето сърце. Молим Ти се да ни простиш. Отче благи, ние вярваме, че Твой възлюбен Син проля на Голготският кръст за греховете на целия свят Своята кръв. Че Той понесе не само греховете ни, но и болестите ни и немощите ни и прикова на Голготския кръст. Ние знаем от Твоето слово, че няма праведен човек на земята, който е доживял и да не е съгрешавал. Но Ти ни казваш Твоето слово, че в храните на Твоя възлюбен Син ние сме всички изцерени. И Ти благодарим, Отче благи, че въпреки нашата немощ, нашата слабост, тези слаби молитви, а Ти си благоотровен към Свети, служиш молитите и отговаряш. И Ти благодарим за тези сестри и брати, които са получили Твоята подкрепа. Получили са подобрение, някои изцерени. И Ти ги утвърждаваш и ги уверяваш, че се грижи за тях и ги имаш под Твоята закрила. И затова не ги се молим, че благи им. Действай с духът си в сърцето на всеки един човек. Това разумение за Твоята истина, за Твоята благодат, за Твоето чудно дело, което вършиш в този свят. Ти стоиш църквата си и чрез църквата изграждаш своето царство и си включил и нас в това царство, въпреки нашето ни достоинство. Но ни вярваме, че Твоят възлюбен Син ни очистил чрез кръвта си на Голготския кръст. От всяка неправда, от всеки грях, от всяко беззаконие. И сега Ти се молим, Отче благи, в Неговото име. Ние се застъпваме за тези нужди на Твоите свети. Ти ги знаеш по-добре. Действай със силата в духа Си. Ние не можем нищо да направим. Но Ти си всемогъщи Бог. Ти всичко можеш. И затова ние Ти се молим, Отче благи, със силата на Святия Дух, с Твоето мощно слово и тази изцелителна сила на Господ Исус Христос от Неговите рани, да благословиш болните,
немощните, слабите, да благословиш тези нужди, които бяха представени и тези нужди, които не са представени, но дълбоко в нашите сърца ние ожидаме за Твоята намеса и Твоята благодат. И ни Ти благодарим, че Ти възбуждаш сърцата ни това горещо желание да отправяме нашите молитви, да отправяме нашите нужди към Твоя благодатен престол. Ти се молим, придружавай молитвите ни със свят си дух да прогрее тази небесна сфера на съпротивление и да достигна до Твоя благодатен престол. Защото Ти изказваме всичко в името на Твоя възлюбен син. А Той ни е казал да искаме всичко в Неговото име. Да укоряваш своите ученици, казал, до сега нищо не сте искали в Мое име. И не искаме в името на Твоя възлюбен син. Този, който проля кръвта си на Голготския кръст. Този, който бе нараняван за греховете и за болотките и немощите на всеки един човек. В Неговото име ние отправяме нашата молитва, че благи, заедно със своите свети на място, да бъдеш благосклонен към нуждите на людите си. Изпрати Твоето Слово. Това Слово, с което си създал световете. Това Слово, с което си създал и нас, човеците. А Ти казваш, чрез Слабопевеца изпраща Словото си, Той ги изцерява. И Ти се молим да изпратиш Твоето Слово върху тези нужди, които бяха представени, да изпратиш Твоето Слово върху всеки един от нас и да възстановиш всичко това, което е увредено, да бъде такова, каквото си го създава. И си създал телата ни, да бъдат храмове на Святия Дух. А ни живеем в тази долина на мрачната сянка и станат търси по всякакъв начин да уврежда Твоите свети. И въпреки всичко Ти ни съхраняваш, водиш ни в пътя си. И Ти се молим сега със силата на Святия Дух, със раните на Господ Исус Христос и Твоето Слово, всичко да бъде възстановено за прослава на Господ Исус Христос. Благодарим Той, че благи. Благослови тези нужди, които бяха представени. Татко Святи, Ти знаеш тези нужди и ни ги оставяме пред Твоя благодатен престол. Говори, отговори според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Твоята благодат е безгранична и чудна, която обръща сърцето на всеки един човек. Молим Ти се за нашите съседи, Отче благи. Ни желаем тяхното спасение. Но ни Ти се молим да изпълниш сърцата ни със Твоя Святи Дух. Да ни даваш Твоята мъдрост, нашия живот. Говорим Ти да бъде наистина за прослава на Твоето име. Но ние искаме Ти да действаш със силата си, да ги привлечеш при себе си. Молим Ти се, Отче благи, за младежите ми. Твоята благодат да бъде с тях. Да растат познаването на Господ Исус Христос. Да израстват в вярата. Молим Ти се да ги пазиш от съблазници в този свят. Хитростите, измамите на страна, озичовете, съхранявай. Молим Ти се за малките деца. Татко Небесни. Не желаем да бъдат наставлени в пътя Господен. Още от младостта да познават истината за Господ Исус Христос. А ни срещаме голяма съпротива в нашата страна. Този дух на антихриста действа и обсебил много сърца и души. Дори много родители се съпротивляват за това нещо. Татко Святи, ние не можем да разрешим този проблем. Но ни го оставим пред Твоя благодатен престол. И Ти се молим Ти да действаш според Твоята благодат. Както Ти намериш добре, действай, за да се прослави Господ Исус Христос. Ни желаем да се въведе вероучение в нашите училища. Да бъдат възпитавани децата. Да познават Господ Исус Христос. Да познават Твоя закон. За да се пазят от грехът. И да израстват благодат. Молим Ти се да благослови страната. Отче благи, ние желаем спасението на всеки един човек. И затова ни Ти се молим да излееш този дух на покаяние в страната. Да осъзная всеки един човек истината за грехът и че Той е, който причинява тези страдания. И всичко това, което е в този свят, е резултат от грехът, който действа и обсебил сърцата и душите на всеки един човек.
и всеки един гледа само за себе си и не мисли за другите, защото сърцето е закровело и то е само изпълнено със себе си и нищо друго. А ти желаеш да промениш сърцето на любите и това е твоята воля. Не ще е смъртта на нито един грешник. Но всеки един да дойде до познаване на истината. И затова, че благи ни се застъпваме за нашия народ. Излеят своя дух. Те са в сърцата им. Откриваме истината за грехът. Откриваме истината за Господ Исус Христос, че Той е спасителят на грехът, че Той е спасителят на всяка една човешка душа. Отче благи, ние ти се молим да покриеш грехът на нашата страна чрез кръвта на Твоя възлюбен Син, пролята на Голготския кръст. Господи Исусе, ние сме част от Твоята църква, но ние сме част от този народ. Ние желаем Негото спасение. Затова ние ти се молим, действай с Твоята благодат. Молим ти се да покриеш грехът нас. Ние сме люди, които се упълтват против Тебе. Люди, които се противят на Твоята воля. Люди, които са злословили и продължават да злословят Твоето име. Люди, които са събарали Твоите домове. Люди, които са преследвали Твоите светии. Люди, които са проливали и продължават да проливат кръв. И люди, които са произвеждали и продължават да произвеждат оръжие, своето се отбива и пролива кръв. Татко святи, това е грехът на народа. Но той е наш грех. Ние сме в този народ. А ние сме познали истината, че Исус Христос е спасителят. И затова ние ти се молим, действай с духът си. В сърцата на всеки ни. Откривай тази истина. И благослови всеки един от нас да бъдем верни Твои си дари. Там, където се ни поставят да живеем. Там, където работим. Нашия живот. Обходата ни да бъде за прослава на Твоето име. Ние ти благодарим, че въпреки всичко слушаш нашите молитви. Благодарим за този дом, че благи, като ти си посетил. Благодарим ти за тези сестри и брати, които са в това предприятие и ти си ги закрил и ги действаш чести. Ние ти благодарим за всяка една твоя благодат, която взиваш в сърцата ни, за всяка твоя грижа, която отправяш към всеки един от нас. И често пъти ни не обръщаме внимание, а ти ни съхраняваш, пазиш ни, и ни водиш в пътя си, чрез духът си. Благодарим ти за всичко. Слава ни за ти. Поклон света Троица. Бог Отец, Син и Свети. Благослови ни. Ние ни от сърце на сърце, от душа на душа. И всичко това, което е пречка за твоята благодат и за твоята изява на твоята благодат, ти да го изчучиш, да го изкорениш, изпълни сърцата ни с духът си и възстанови всичко в това, което е увредено в наши тела. За да бъдат телата ни наистина храмове на Свети Дух и ти да ги използваш, за да може да разпространяваме Твоето Слово, да използва всеки един от нас, да бъдем верни Твои слуги, весители на Твоята правда и на Твоята истина. Благодарим Ти за всичко. Слава ни Ти. И сега желаем, Отче благи, като Твои синове и дъщери, да Ти се помолим с тази молитва, като ни научи Твоя възлюбен Син. И като се обръщаме към Тебе, да Ти казвам, Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници и не ни въвежи в изкушение, но издържи нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Да вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен,
роден несътворен, един същен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради наше човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас преклонния Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и Духа Святого Господа животворящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Нека да се помолим за грехите. Отче святи и праведни, благодарим Ти, че имаме достъп до Твоя благодатен престол, чрез Твоят възлюбен Син. Той разпъсах завесата и отвори една врата, която никой не може да затваря. И ние имаме достъп до Твоя благодатен престол, а Ти казваш слово Си, престол на многообразната Твоя благодат. И сега Ти се молим, Отче, благи в името на Твоя възлюбен Син. Благослови тези люди, те са представени с тези грехи, те представляват техните тела. Тези тела са увредени. Ние не знаем причината, но по Тебе е всичко. Но ние сме част от Твоята църква, Отче, благи. И Твоят възлюбен Син даде власт на Твоята църква да връзва и да развързва. И ти се молим сега, Отче, благи, в името на Твоя възлюбен Син, Ти да изпратиш Твоето Слово и силата за изцеление чрез силата на Светлух и кръвта на Господ Исус Христос и тези тела да бъдат съвършено изцерени. Духове лукави и болесни, които увреждате тези тела, заповядаме в името на Господ Исус Христос, напускайте телата им, напускайте умовете им, напускайте душите им, напускайте и тези духове, напускайте тези телове. Тези домове не ги поставим пред кръвта и авторитета на Господ Исус Христос и вие нямате място там. Вънгър, в името на Отца и Сина и Святия Дух, съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Благодарим Татко. Амин. Сина Дем, ако има някой нещо, казва, ако няма, да благодарим на Бога. Някой...